мафията го почита, нали, да заведи има вкъщата си да я видя как живее, ще гледаш път си неколко са спешно добър. Но не със всеки път, защото повече да си е Thank you.
Thank you.
coffee, you said. Huh? You wanted to have coffee. Well, you make it. So don't get processed and taped into our office. No, no. It doesn't allow you.
stabilizer? This, yes, yes. This is a trimmer. Trimmer, yes. According to the load sheet. Yes, this is the fuel consumption. Yes.
Yes.
Thank you.
Be careful. I will not put here. Yeah, very good, like this. There is no tape? Or yes. What is this? This means last 5 minutes. Ah, that's right. Yes. Just in time. 3 more minutes. Yeah. Well timed. But because we are late, we have not so much ground time. But so make it to Gori, два пъти по. Чакай да видим, защото сигурно си сипем от тук гориво там да не губим време за този полет. Да, значи е плюс... Плюс 800 км. Тон. Тон е. Сега ли? Там някъде, тон и 100 км. Значи тук ще ни трябва... 2,4. Колко ще говорим до 4 тони? Ами 3 тони и половина го намаме от тук. 2,4, да, 3,5. Меките догоре са 1700-1800 и 3,5, още колко ми имаме? 200 тони 700. Меките и два пъти по... Меките и две по 1000 и готово. Тони 6. Да. Тони 6 имаме 3,4. Добре. А? Меките две по 1000 или 1100, по колко? 1100 е. От мен да мине. Колко пътника бяха от тук по това? Малко са тези един, не знам, че ми за нататък ще ми научат. Тежки няма. Ай, ще край. Я.